Започваме с приготвянето на рецептата. Първо ще подготвим крилцата. Трябва да отстраним ето тази част, ногтите, и да срежем крилцето на две. Ето така. По този начин подготвяме всички крилца. Прехвърляме нарязаните крилца в голяма купа. Овкусяваме крилцата с сол, черен пипер. Разбъркваме да се овкусят равномерно от всякъде. В предварително загрят тиган сипваме олио, добавяме маслото, изчакваме да се разтопи, подреждаме пилешките крилца в тигана и ги запечатваме до златист цвят от двете страни. Към запечатаните крилца добавяме бирата, слагаме капак на тигана, намаляме котлона до средна температура и оставяме така да се къкрат, да се задушават около 20-25 минути. През това време в купа сипваме соевият сос, кетчупа, горчицата, меда и сусама. Разбъркваме да се смеси всичко добре. Двайсет минути по-късно, ето как изглеждат крилцата. Бирата почти се изпари. Заливаме с сместа, която приготвихме по-рано. Овалваме хубаво крилцата. Ето така на слаб огън трябва да къкрят около 8-10 минути. Сместа трябва да полепне по тях и да се сгъсти. Ето вижте как сместа започва да залепва по крилцата, започват да изглеждат все по-апетитно, ухаят невероятно. Още 30-40 секунди и изключваме котлона. Подреждаме готовите крилца в чиния. Заливаме крилцата с останалото сосче от тигана и сме напълно готови. Имаме едни прекрасни, ароматни, много вкусни пилешки крилца. Трябва да ги опитате, сигурен съм, че ще ви харесат.